Разположено едва на 11 км от общинския център Петрич, това село е известно със своите минерални бани. За да разберете кое е то, останете с мен. Здравейте, аз съм Мира и днес ще ви разкажа за село Марикостиново. В момента жителите му наброяват 1159 души, като пикът му е бил през 1985 година, когато са били 1628. Климатът е преходно средиземноморски, а почвите излужени канелени горски и тежки песъчливо-глинести. В землището му с площ от почти 14 квадратни километра се отглеждат овошки, зеленчуци, фастъци, смокини и лозя. Добре развито е винопроизводството. Селото е купно. Жилищният фонд е почти напълно обновен. Електрифицирано е, водоснабдено и канализирано. 90% от уличната мрежа е асфалтирана. Празникът на селото се отбелязва с събор на 24 май. Курбан се прави на патронният празник на църквата, който е на 6 януари. Във видеото за село Марино поле ви разказах едната версия на легендата за девойката Мария. Втората версия ще ви разкажа тук. Според нея, Мария е убита не от баща си, а от османските поробители, а костите й са разнесени от животните и открити от близките й на мястото на днешното Марикостиново. Следи от селища още от времето на античността и средновековието са открити в землището на селото. Намерени са останки от антична тракийска крепост от края на бронзовата и началото на желязната епоха с името Марена на 3 км северозападно от селото. Попитахме местни за нея, но те ни казаха, че не се поддържа. Пътят е много лош и вероятно нищо видимо не е останало. Ние не успяхме да я намерим, въпреки че по обясненията се ориентирахме къде е вероятното й местоположение. Около селото са открити останки от други селища от бронзовата епоха, античността и средновековието, а също и античен некропол и средновековна църква. В друг некропол, този път от средновековието, са открити пръстен, маниста, обеци и други предмети от 9-10 век. В района на минералните бани има турска баня, построена върху основите на антична сграда, обявена за паметник на културата през 1965 година. Официално селото се споменава за първи път в османски данъчни регистри от 1616 година под името Морокостене. Смята се, че е възникнало като чифликчийско селище, в което се заселват българи от Струмишко и Демир Хисарско. През 19 век е чисто българско село, числящо се към Демир Хисарската каза. Основен поминък е земеделието. Жителите му отглеждат пшеница, царевица, ориз, грозде, сусам, тютюн и памук. Търгуват с памук и сусамово масло на пазарите в Сяр и Солун. В средата на 19 век е построена малка еднокорабна църква, полувкопана в земята. Църквата в Си Светии е построена върху основите й през 1892 година. Опожарена от турците през 1912 година и е възстановена отново след Първата световна война към 1918. През 1898 година е открито новобългарско училище с учител Димитър Шишманов от село Хърсово.
До 1936 година училището Свети Кирил и Методий е начално, в момента е основно и все още функционира. То осигурява образованието на децата от Марикостиново и от околните села. Детската градина на селото, бившата ЦДГ Здравец, сега е филиал на втора ЦДГ Звънче, град Петрич, и се намира на улица Иван Вазов. Направи ни впечатление, че всички улици в селото имат имена – Иван Вазов, Асен Златаров, Екзарх Йосиф и други. По време на национално-освободителните борби Марикостиново е една от базите на четата на Яне Сандански. Селото е освободено от османско иго през 1912 година от 3-та бригада на 7-ма рилска пехотна дивизия, но е опожарено от отстъпващата турска войска. През 1913 година е опожарено отново, този път от гърците. След войните тук се заселват българи бежанци от селата Спатово, Комли и Рупел. Ако все още не сте се абонирали за канала ни, сега е момента да го направите. В центъра на селото е издигнат паметник в чест на обявяването на Марикостиново за комуна през 1922 година и на героизма, проявен от местните по време на Петрички инцидент от 1925. Те извадили дълбоко скритите саби и пушки и спрели гръцките нашественици на възвишенията преди селото. През 1937 година е основано читалище Просвета с голяма библиотека и киносалон. Читалището продължава да работи и до днес. Отсреща се намира търговския дом, построен през 1976 година. Автобусната спирка се намира в началото на селото, но не е обозначена. В близост до селото се намира ЖП спирка Марикостино по линия София-Кулата. Северозападно от селото се намират Марикостинските минерални извори. Те са група от около 12 минерални и кални извора. Формирани са вследствие на разломи в Струмската разломна зона. Общият им дебит е 16 литра в секунда, а температурата на водата между 35 и 61 градуса по Целзий. Водата е слабо минерална, съдържа флуор, поради което не е подходяща за ежедневна консумация. Лечебната кал е сиво-черна, зърнеста, слабо радиоактивна и представлява смес от органични и неорганични вещества. Водата и калта се използват за лечение на заболявания на опорно-двигателния апарат, периферната нервна система, гинекологични заболявания и други. В балнеолечебницата на специализираната болница по рехабилитация има 2 минерални басейна, калолечебница, балнеосанаториум с почивна база за настаняване на пациентите. Тук се намира и античната турска баня, която споменах в началото. Тя е реставрирана и достъпна за посетители, като работи с предварителна резервация на посочения телефон. Басейнът се пълни индивидуално, като може да приеме по 2 посетители едновременно и престоят в нея е 1 час. Цената на услугата е 30 лева, което я прави едно страхотно и достъпно спа преживяване за двама в автентична турска баня. Непосредствено до болницата по рехабилитация се намира модерният спа комплекс Мантар. Хотел Мантар разполага с ресторант, напълно оборудвана конферентна зала с капацитет от 100 места,
спа център с минерален басейн, фитнес зала, парна баня и сауна. Откритият басейн на комплекса се намира точно срещу сградата на хотела. Олимпийския басейн е с дължина от 50 метра. Има също и развлекателен басейн с вградено 12-местно джакузи, водна парзалка и лежанки за отдих. В Марикостиново през 1951 година е родена българската такачка, героиня на социалистическия труд Боянка Страхилова. От тук е българският борец и бизнесмен Георги Тумпалов, както и ядреният и топлофизик Пламен Граматиков. През 1938 година тук е родена българската народна певица Стоянка Бонева. В Марикостиново през 1982 година е роден футболистът Крум Бибишков. Известен факт е, че корените на българската футболна легенда Димитър Бербатов са от Марикостиново. От тук е родът на баща му. Селото като цяло е доста добре развито. Разполага с много търговски обекти, има каса на EasyPay, пощенската станция се намира в сградата на кметството, точно до парка. Самия парк е разделен на две, като в едната му част има детска площадка и площадка за стрит фитнес, а в другата открито училище за мълчуганите и пейки за отдих. На изхода на селото, точно до магистрала Струма, има бензиностанция, а непосредствената близост на магистралата прави достъпа до близките Петрич и Сандански бърз и удобен. Подходящо е за хора, които търсят спокойствието на малките населени места, но искат все пак да са обградени от повече хора. Поради наличието на работещи детска градина и училище в селото е особено подходящо за млади семейства с деца. Това беше всичко от нас за днес. Надявам се видеото за село Марикостиново да ви е харесало и да сте научили нещо ново за него. Ако е така, подкрепете канала ни, като се абонирате за него с камбанката, харесате видеото и го споделите в социалните мрежи, за да стигне до повече хора. Благодарим и до скоро!